Здравейте, фенове! Сега най-накрая ще пробваме това прословуто желирано око. Така, нека започваме. Само си слагам телефона. Така, доколкото знам, това се отваря с зъби. За Бога! Ще опитам съвсем. Чакай сега. Не! Може би ще трябва да прибегнем към ножицата. Сега се връщам. Мале, фенове, това нещо е направо уникат и ножицата не успя да го отвори. Оле, успях! Успях. И ето го. Между другото, това мирише много хубаво. Така, да започваме. Ще му дам оценка 9 от 10, понеже соса беше доста сладък. Така, това беше от мен. Абонирайте се за моя канал, лайкнете видеото. Довиждане!